Айде. Хубаво, не се навежда надолу, просто се припляка и нагоре. Приплякам и нагоре. Айде сега отварям гърдите. Пак хубаво отварям гърдите. Ето тук да ви изпукате опасите. Напихам. Дишам. Ама тук много тихо става. Така. Продължаваме. Значи първо вземаме опорен стоеж на широчина на раменете хубаво и почваме да загряваме главата. Кръгчета с главата в двете посоки. Хубав кръг, само с главата, не си движиме тялото. Назад. Надолу, хубаво изтеглям. Назад. Надолу, изтеглям. И назад. Гледаме наляво. Надясно. Хубаво изтеглям. Виждаш, гледам наляво, надясно. Изтеглям и задържам. Наляво. Ето това е тренда. Изтеглям трапеца, сте горе-долу спадати. На другата страна хубаво изтеглям. Рамото може надолу леко да го стилчете. Айде още веднъж дишам. Издишам, разтягам. И на другата страна. Трапеца. Айде малко трапеца. Масаж. Така. Добре. Почваме хубаво да ги завъртаме една с друга. Обаче... Два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Бутам. Два, три, хубаво назад. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Хубаво сега. Така хубав кръг. Без да се... Колената се изпълнят, когато вече се хляка и да се навеждам. От кръста. Хубаво, още. Отпред до назад. Найде са. Едно, две напред. Три, четири назад. Дишам. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Ляво, дясно, 4, 5, 6, 7, 8. Леко се усупвам. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Наклон хубаво. Така максимално задържам.